обичаме Левски, защото обичаме България. Това е нашето верило. България е Левски. Да бъдеш левскар, това е голяма отговорност. Трябва да имаш достоинство, морал и вяра в истината, в честността на хората към България, да си верен, освен към клуба, най-вече към своите приятели, защото това е Левски. Левски не е един естен на терена, Левски са хората, които са по трибуните и са навсякъде с отбора и го подкрепят. Животът ни е тежък на всички нас. Може би нашето общество боледува, но единствено Левски е запазил своя облик, своя морал и това нам крепи живи и достойни българи.